Върви си, намери. Туалетна. Ча да снимам тя. О, не бъде, моля. Ради, помахай. Ето какво си взимах. Това мини камер. Да, бе, тя са най-новите GoPro. Това... Ето така с една щипка го връзваме тук и си правя селфита. Само че трябва да купувам стабилизатор. Трябва да взема един стабилизатор. Той е една електроника, дето го държи. Ако на село си хващала кокошка, като е местиш и стои главата, така същата работа. Ама и то струва колкото от камерата, 600 лева.